От вчера в училища, градини, болници и жилищни блокове Топлофикация вече подава захранване към своите абонати. Само в няколко институции изрично са заявили, че все още не желаят парно. От Топлофикация уточниха, че са приключили с плановите ремонти и проверките на системите преди началото на зимата. Сформирани са няколко аварийни екипа, които ще реагират при необходимост. От този отоплителен сезон влиза в сила нова разпоредба, според която абонатните станции ще работят на действителна, а не на проектна мощност. По този начин абонат на топлофикационното дружество няма да заплащат излишни загуби по системата. Оттам припомниха още, че отчитането ще става както и досега с топломери, които трябва да са минали метрологична проверка.